Не. Чуй микрофона. What's your mama? Yep, fucking. Пах, чулото 50 пъти вика ай чао и след това. И също така забравя така. Поставиш си Какво? клипа. Човек, за какво не мога да пича ротен флеш? Клипа поставиш си го, бе. Да, записва се. И сега записваш и докато... Да! Ема си тъп. Който по какво искаш ще го изрезя. Но нека да там да седи. Няма. За смях, нали така? Оле, дропна ми картоф. И човек картофа, нека... Морков е, не картоф е! Морков ме спана. Супер, деде. И се направи ферма. Човек, още ти падат пакането. Какво? Още ти падат някакви пак. Така ли си? Чакай, аз скачаме нагоре, защото... Защото какво? Виж, тук има неексплорната част, бе. Аз бях долу. Ледърхозен. Тук не си бил. О, си! I found a special place. Охо, там ще има диаманти. Там няма айрон кирки, бе, човек. Бе, трябва тайрен кирки. Да, така. Не когато. Йово! О, шит. Шит си! Добре, си ще повтаря това йо, защото ще ми се помогне. Не! Лава! Да не би Абсолютно да май не умре. може да ме убие. Какво? Май не може да ме убива. Не може да не убие лава, така ли? А, Искам да влезеш в лавата да видим дали не може да убие. но не може. Защо? Защото съм опит. Много си! Много си там! Защо не умирам, бе? Нали не може да не убил, бе? Добре, защо не умря? Ви сега си там! Добре, че е наклон на Kit Tools. Защо не умрях аз? Добре, значи не си загубих. Да, загубих си дървото, яко... Аз съм тук, аз си взех, бе. Взе ли ги? Да. Гими. Дай ми. Good boy. Бяха 4-6 така, виж. В мен са 60 там е по. Бай ти скъперник. Мире, Да, аз не умирам. не може да умреш, прав си. Защо? Аз нали не умрях тук, що? Виж, бе! Ей сега. Не влизай, бе! Човек, ако умреш, на кой не спа? Yeah, you were saying? И зомбите също не мога да убият. Миро. Защо му убити това? Не знам. Как не може да... сега вече би трябвало да може да умреш, човек. Нещо беше бъгнало. Човек, това нещо как няма да умреш, човек? Добре, за какво така? Чакай, аз съм оп. Гледай, не си ми дал коблстоун. Я се прави. На кой на хома? Окей, се там. Ти си специален. Добре, не, човек, дай да го оправим, так? Откъде знам как да го оправя това? Кой има? Unlock има там. Take me normal. Не мога, трябва от конзол... ето мога. Айде. I'm special, халелуя! Я виж дали има дяма. Малко е, охнива пак. Що? Да. Аз това си бях направил год. О, ти си год моднал ли, бе? Не, се умри! Изгуби си айтемите. Да. Аз бях направил год, майде. Хилнахте за да... Дай ничего. Айде, скачаме вече нагоре. They don't just say Danke Shon. Не знам. It's Danke Shon. Всъщност аз не знам. Хай, титле. Видя ли ония пост, където спратих вчера по Facebook? Hey FC. Бе, че ми се чупи кирката. Добре, на кой на Kit Tools имаш много кирка? Упс. Вече колко време записваме, иначе?
Между другото, клипче не игра за скане префери. Вече е 17. Всички айрон, бе. Фо? Къде ми е всички айрон? Не знам, ти ми дай 45. 35 всъщност. А човек вече кола дава по-малко XP. Да, супер. Мисля, не всяко блок там. Да, на 1.5.1 даваш и... Ще ми първе, човек. Фо? Люк. Някой гладен ли е? Напиши да. Май. Не знам, май. Чему е? Какво да му напишем? Да. О, ли си, виж какво намерих. Какво? Look at your special eyes. I'm looking. Oh! Okay. Gonna chop chocolate now. Нищо, че тук ще има диаманти. Опре, оле, майко! Get back here and love. Сиси! Yeah. Come here! Holy fucking... Оле, да, наистина, трябва да сложи ония плагин, къде като копаем показвам. Ups! Wow. И трябва да пробвам дали плагина за... Нали бях виждал един плагин, дали може да се използва X-Ray. И съм го тествал. What secrets kept next ray? Какво? What secrets kept next ray? Кем за мечо. Мило, дай да скачам нагоре, бе, бастун. Why? О, че виж колко ресурси има, бе. Да, ме! Fuck you. Ние един епизод вече. Само купаем. Let's make something good. You want to make something special? Yeah. Кое сега отивам? Ма как ще... Между другото, как ще отивам на това място пак? Just диги нагоре. Wait. Ай, да. Човек, сигурен съм, че има диаманти тук. И да има диамант, не може да ги копне, не знам. Та трябва да съм това къща ще направим. И къде? Да разказвам. Сиси! Диаманти! Убой. Само сега как ще ги изкопая. Аз как се не може да пише. Напротив, сега ще си направя тук една малка база, се изкопая диамантите. Ясно ли ти? И само има пише. Ма чакай, аз имам изпечен диамант, носно. Изпечен диамант, изпечен айрон. Обой. Убой. Един, I'm chanting in the rain. 3, 4 диаманта, мадафака. Проблем? Чакай колко моди имам. Какво? Трябва да си ги махнем парите. Не, аз имам 20 кинти. 20 кинти ли имаш? Да. Аз пък имам нещо колко? Само 35 000. Сам. Ще купа някаква етими и ще ги фърва, защото ме мърда. Забравих как се махат с командата. Не, fuck you, Spider! It's gentle. Joe Sign. Private Joe. Ам човек тук намерих някакъв скелетен спаунер, нещо такова обаче умря. На кой на пак? Честно. Не бе, бам тълче. Бе, защо експът ми изчезва? Фу? Не ти изчезва експито? Да. Ще дали е рестон? Има скелетен спаунер. Оле, човек! Намерих пак диаманти. Човек, добре, че гледам на клип, защото се едно X-Ray. Копнах надолу. Още 4 диаманта. Fuck you, скелетен! Си вече има 8 диаманта. Фой си. Аде, идвам до тебе, че... You need me. Where are we?
За какво си целя в стрели? Защото му убил 10 пъти. Йо, лазър, манига. Аре, излизай от тук, бе, човек. Изгубихме се, нали? Да. Давай нагоре. Колко арен имаш, бе? 22. Аз имам 19 изпечено и 79. Сега като взема такова ще. Лай, скачам някакси нагоре си. Михо, копай нагоре. Ти експлорвай. Какво? Ти експлорвай. Окей, къде е изплюл? Добре, тогава за какво ме накара да се телепортирам до теб? Толкова скели. I was nervous, окей. Само между другото, дали някой ще ме уби, ако отидем в ти? Какво? Ние сме супер далеч, някой ме уби. Кой ще не убива, човек? Няма толкова хора. Оле, между другото вчера му си доста хора. Те си... Ооо! Какво? I found plan! Какво намери? Той пидирас пак се опитва да видя. Его! Ето го пак нещастният цървол. Трябва да спра клипчето. Ай, бани го това поя пила, ще му ебък от тамая. Чакай, че имам Ето. клипчето ще лагва заради това, защото в момента снимам, хоствам сървъра. Ще го спра за малко.